Ви, приятеля, момчето. Така, значи, Божо, Владимир, другия Владимир, Косио, Боби, Иван Славов, Майкъл, Денис, за друг... Не знам, не се сещам. Може би Тошко, Никола, Мерт. Само да се знаете, приятели. Да, приятели сме. Така че, да. Ако говорим от класа, а иначе, може би Симеон, Габриел, Кристиян, Виктор, Красимир, да, той. Може да го забравя, съжалявам. Другия Кристиян, Хрисиян. Много е важно, че се различават буквите. Да, за не се сещам. Те не са много. Имам повече приятели момичета, нормално е, все пак съм момиче.